Днес е 12 февруари 2010 година и ето Катя се упражнява. Здравей, бабо! Кажи здравей! Катя! Нали ви ясно, малко и помагаме. Но иначе виж сама така, как си държи главата хубаво. Това е любимото пиле. Свири. Да. А тя пъшка милата, дупи се. Още не може да сване идеята как да си мърда ръцете, ама скоро. Мъничка е. Да, мъничка. Само месец и една седмица. Една седмица. Да. Да. На тате момата. И накрая зори нощ. Къде е жабката, бабе? О, там е проблема. Ръцете са се скрили, кажи. Ей, Шушоне! Къде си ти, Шушоне? Къде си, бабо ти? На мама красавицата. Да, и ритаме. С крачетата. Правиме гимнастика. Раз, два. Как пръцкаме? Раз, два. Раз, два. Караме колелото. Така, караме колело. Е така. Така. Да. И аз чакай тя да поговори малко. Кажи, бабо. Къде е бабо, момичето? Чакай. Така. Тихо, бабе. Още малко ще проговори. Като студент на изпит. Красавицата наша. Като студент на изпит. Нали, бабе? Кажи здравейте всички в София. Здравейте, здравей, Асе, здравей. Како, Ася? Как се усмихна се, това е за теб усмивка, како. Чао.